Плохо семейство! Добре дошли отново в моя канал. Реших да ви се включа с едно ново видео от типа на какво ям в един ден, тъй като мисля, че мина доста време откакто последно правих такова видео. И се надявам, че това ще ви бъде полезно и ще ви зареди с нови идеи за това с какво можете да се храните в един ден или просто да си изберете някои от нещата, които ще ви покажа и от рецептите, които ще ви покажа и да ги пробвате по-отделно. Както видяхте по-рано, за да си приготвя закуската днес, използвах манголото от градината, който е ето го и него, тъй като набрах малко повече. Ако не разполагате с манголото, можете да го замените с най-обикновен пресен спанак. Можете да използвате кейл, който също е страхотен. И всички тези зеленолистни са наистина много богати на страшно много полезни вещества за организма. Не е задължително да си отглеждате сами, но се надявам да ви вдъхновя да пробвате, защото не е никак сложно. Дори може да го отглеждате в сакси, не е нужно да го гледате в градина. Ако нямате такава, на тераста ви със сигурност ще се намери място за едно съндъче. И най-хубавото е, че оцелява и зимата, защото този манголот си го засадихме миналата година и все още имаме от него. Цяла зима имахме от него и съм много благодарна за това на Живко. Манголът, както и всички останали зеленолистни растения, е изключително богат на желязо, но не само. Той е пълен с магнези, с цинк, манган, селен, фосфор, калци и супер много полезни други вещества. Така че ви гарантирам, че ако го сложите в смутито си, в смути купата си, както направих в случая аз, или просто просто си го нарежете и го хапнете на салата, дневната доза полезни вещества от зеленолистните ви е гарантирана. Не ги пропускайте, те са доста важна част от растителната диета. Също така са богати на доста фибри и ви гарантирам, че ще сте здрави, ако спазвате няколко простички правила, а те са да хапвате повече зеленини, разнообразие от плодове и зеленчуци и също така ядки, бобови, семена. Сега се надявам с това видео да ви дам още идеи как можете да ги инкорпорирате в вашето меню. Днес е прекрасен ден, денят ми започна страхотно, както видяхте. Вече си направих сутрешната йога. Днес почивам, по принцип също и тренирам преди да се нахраня, преди първото хранене, но днес реших да само да направя една йога преди това. И така че в момента часът е около 12 часа, което е нормалното време за мен за хапване. Както знаете, спазвам фасти, гледам да се храня от 8 вечерта до 12 другия ден, като правя изключения в дните, в които пътвам. И съм на път. Така че да, аз ще си хапна сега тази закуска и след това ще седна да поработя. Имам доста работа днес, така че това ще ми донесе много сили и ще се видим за обяда. Хей-хей отново! Както видяхте, бая време поработих на компютъра и доста се зомбирах, но свърших доста важни неща, обработих няколко видеа и доста снимки за проекти. И вече съм доста гладна, готова съм да обядвам. Мисля за обяд да приготвя една много любима моя напоследък салата, която е сезонна, вдъхновена от сезона, защото е с зеленинки и с плодове, характерни за сезона, имам предвид ягоди. Също ще има и киноа, която ще ме засити за дълго време. В момента съм зарибена по ето тази трицветна киноа на Лагароне. Доста е вкусна и е малко по-различна, тъй като обикновено сме свикнали на жълтата обикновена киноа, но тази някак си разнообразява доста, особено ако често консумираме киноа. Доста е вкусна, бързо се сварява и ще ни отнеме не повече 20 минути да си приготвим тази невероятна салатка. Така че, ако искате да видите как се прави, ви каня отзад в кухнята ми и отивам да си я приготвя. Take me to your
Току-що се връщам, както виждате, преоблечена съм, защото току-що се връщам от апартамента ни, който знаете е в процес на обзавеждане. И днес е големия ден, в който монтират най-важното за мен място, а именно кухнята. И трябваше да отидем, за да кажем къде точно искаме да бъде едната част от кухнята, която е не основната, а от срещната страна. Представете си, основната е там, където е печката, мивката и аспиратора и фурната, а не основната е от другата страна, от срещната стена, където ще бъдат хладилник, рафтове, микроволнова и кафемашина. Та трябваше да отидем и да кажем дали искаме да е точно срещу началото на кухнята, да е симетрично или по-навътре, но да. Мога да ви покажа малко от записаните сторита в следващите кадри. И тъй като доста ожеднях, тъй като ме бъде страшна жега, макар че още е, даже няма и средата на май, съм изключително много жадувам за едно матча лате, но ще си го направя по-специално и сезонно, като добавя малко ягодки на дъното. Сега ще ви покажа как ще го направя по-точно и след това ще седна да се върша работата на компютъра, защото съответно не успях да я довърша и след това ще ви се включа за вечерта. Отивам да се преоблека. Вече е 7 часа и аз съм зверски гладна, затова започвам да приготвям вечерята, която днес ще бъде много простичка, сезонна вечеря и изключително вкусна, богата на много желязо, защото ще включа сезонните за характерните за сезона благинки. Именно куприва, лапът, които между другото баща ми набра от нашата къща на село, което се намира в Стара планина. И нямам търпение да я наготвя най-накрая, да ги наготвя най-накрая. Аз имам една страхотна рецепта за солен пай, която наскоро направих. Долу ще оставя линк. Можете да видите в блога ми. Тя е за солен пай с куприва, лапът, леворда. Този път нямам леворда, но мисля, че ще сработи и се така добре. Всъщност ще използвам рецептата за пълнежа на пая. Вместо да разточвам тесто за пай, ще използвам пресни картофи, които намерих на пазара. Български са, страхотни млади картофи. Така че сега ще ги нарежа и ще приготвя този сос. Ще си попаря лапата и копривата, ще ги задуша с малко пресен лук и смятам, че ще се получи много добре тази запеканка. Много бърза, лесна и вкусна вечеря за през седмицата. Надявам се, че ще опитате. Нека да видим всъщност дали ще се получи, защото ще го правя за първи път. И така, вземам ви в кухнята. Thank you.
това е моята запеканка с картофи и сезонни зеленинки. Много вкусно се получи, мисля, че би се получило страхотно и с броколи. Мисля това да е следващото и гъби, може би. Мисля това да е следващия ми опит, всъщност когато броколите отново са в сезон, защото в момента са трудно откриваеми и на недобра цена, както и с недобро качество. Така че да, това е моето предложение за бърза, лесна и вкусна вечеря за около час, така да го кажем, с печенето и даже по-малко, може би за около 40 минути, защото печенето отне 20 минути, ако сте малко по-бързи с рязането, ще ви отнеме 20 минути подготовката на продуктите. И да, стига толкова от мен за днес. Надявам се, че съм ви вдъхновила и заредила с нови свежи идеи за вкусни растителни рецепти, постни, вкусни, веган, здравословни, холсъм от всякъде. Така че опитайте ги и оставете ми в коментар коя ви е харесала най-много и дали искате още такъв тип видеа. Това беше пролетното издание на Какво ям в един ден, а скоро мога да направя още такива видеа. Ако ви харесват, разбира се, оставам на линия и ви желая един страхотен ден или остатък от деня, в случай, че вече сте преполовили или повече. И ще се видим отново в следващия клип.